50-годишен юбилей отбелязва отделението по ортопедия и травматология на Шуменската многопрофилна болница за активно лечение. 1969 година на 1 декември, тогава трима лекари започват да работят ортопедия и травматология в Шумен. Основоположниците са доктор Петрунов, доктор Проданов и доктор Попов. Като това е било в сградата, която в момента е в двора на болницата, където е старото очно-юшно, долу в мазата. Тогава всъщност започват за първи път да работят и след това това отделение се развива. 50 години по-късно то вече е в съвременната сграда на хирургичния блок. Разполага с модерна апаратура и отлични специалисти, които използват съвременни методи на лечение. Които дават възможност за ранно раздвижване на пациентите. Освен това не трябва да забравяме и развитието на реанимацията, анестезиологията за тези години, защото тя също ни дава възможност за добри оперативни техники. По време на тържеството на 29 ноември почетни плакети ще получат най-дълго работилите в отделението лекар и сестра, които продължават да се грижат за пациентите там. Сред поканените са специалисти от страната и чужбина, които са допринесли за утвърждаването на шуменската ортопедия.